всичко желая живота им да е сладък като меда, но, мили млади хора, не забравяйте, че той може да бъде и солен. Я излез, момкова мале, да видиш какво добро иде. Сокол иде, гълъбица води, бяла гълъбица, млада невеста. Тъй както се дели жито от сламата и чедо се дели от мама. Стъпвай, пристъпвай, назад не поглеждай. От дребно жито сърцата да цари и крепко здраве нека вечно да ви дари. Аплодирайте майката на Бирджан, моля! От хляба майчин си вкусете, той с любов и радост е умесен. Че двата рода ви посрещат с песен. И нека тази песен да ви води в свят, обсипан с мечти. Опитайте от майчините пити и в мир живейте чак до старини. Нека соления залък да ви е най-сладкия. Аплодисменти за булката и свекървата! Благодаря на прекрасните майки. Ще помоля бащата на Бирджан, заповядай при нас. Минете малко напред, ако обичате, ми младоженци. Хвани букета. Можеш да оставиш букета тук. Обърнете се гръб с гръб. Просегнете ръце. И ти, ако обичаш да му помогнеш за питката. Свате, хвани питката и я подай на младите. Не, извади я от подноса. Протегнете ръце към небето, но не бързайте да чупите. Дайте възможности на булката да хване, моля. Момент, Бирджан. Ще взема нова пита. И така. Когато кажа 3, чупиш. 1, 3! Браво! Я да видя. Така, традицията повелява, че по-голямото парче, който откъсне, ще изкарва парите, обаче аз мисля, че нашата булка ще ги харчи. Аплодирайте ги! Браво! И така настъпи момента, в който нашите младоженци ще си разменят своите пръстени. Bak köpekler. Rahat bırakmıyorlar be. Е така. Кой е по-смелия? Бирджан истински кавалер, дава пръстена първо. Така. Bak o şeyleri yakacağız birazdan. Този малък нежен пръстен и можеш с мен да повтаряш няколко думи. Танцman söyle Само akıllı. няколко Henüz tansı. думи. Bunlar kan lazım. Моля. Аз Бирджан. Аз Бирджан. Ти си вричам да те обичам. Я се вричам да те обичам. От тук и занапред до края на света. От тук и до края на света. Обичам те. Обичам те. Браво! Можеш да сложиш пръстена на булката. Köpeğe bak. И сега нашата нежна, прекрасна булка може да вземе по-големия пръстен. He? Gitti bu köpeğe. С няколко думи да кажеш на Бирджан. Аз Междун. Аз Флор. Ти се вричам да те обичам. Ти се вричам да те обичам. От тук и занапред. От тук и занапред. До края на дните ни. Обичам те. До края на дните ни. Обичам те. Браво! Аплодисменти! И така, скъпо семейство, ще ви помоля да преминете напред, за да разпишете във вашето брачно свидетелство. Кой ще разреже рентичката? Заповядайте.
Аплодирайте ги, моля! А сега ще ви помоля да се разпишете във вашето брачно свидетелство. Мехнур, заповядай. Ето тук. И към камерите. Бирджан, заповядай. Можеш да погледнеш на там. И сега да подкрепят този съюз. Юлия, вашата кума, заповядай. Севгин, куме, заповядай. Тук. И така. Скъпо семейство, това е вашия първи официален документ, с който вие сключихте брак. Заповядайте, аплодисменти! Хубаво е да вдигнем една на здравица. Колеги, може ли малко асистенция? Имаме нужда от няколко чаши. Това го изпуснах! Кой беше? Аплодирайте отново, спечели си го! Браво! Ето така вече да. Бял капелани. Виждайте ми чашка. Докато чакаме да поканим поманкуме, настани напред. Ела напред. Хвани микрофона. Да, и можеш да се обърнеш към тези скъпи прекрасни младоженци, за да ги поздравиш в паузата. Заповядай. Първо желая много да се обичате, да се подкрепяте много, да сте щастливи. Благодарим на кума. Така. Колеги, благодаря. Хлебаш, стенчи ме да чук. Таткото на нашата булка, може да отворите виното, а таткото на нашия младоженец да хване първите две чаши. Ето е младоженеца. Браво! Наливай! Я първо да поканя пак кума да отпие така лекичко. Това в момента не ни вълнува. Необходимо е. Лекичко и малко. Моля? Опитай мъничко, една гърчица. Много гърчиво за младоженците! Хайде първата на здравица, младоженци и кумове, на здраве! Семейен дълъг живот, много любов, много деца и подкрепа от близки и роднини. Аплодисменти, моля! Аксама, не аксам. Не аксам. И така, сега е момента нашата булка да ритне менчето, за да видим традицията какво повелява, каква ще бъде тяхната първа рожба. Оставете чашките. Самира ще дойде ли тук при нас, за да хвърля късметчетата?
пред масата. Не само младоженците. Минете пред масата. И така, хайде да видим какво ще бъде първото детенце на нашите младоженци. Когато си готова. Оптима. Хайде да аплодираме тази малка красавица. Мисля, че сме готови с късметите. Нека да дадем шанс на нашата булка да ритне. Вървиш смело напред и риташ силно, чак до музикантите. Червено! Момиче, аплодисменти! Май традицията позна! И така, сега е ред да ви поканя на вашия първи сватбен танц. Официално, като семейство, пред Бог, пред вашите родители, пред всички